БГ Крафтери, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, казвам се Константин Кънев, по-известен пред повечето от вас като No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички. Привет на всички. Здравейте на всички. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Привет на всички фенове на Амнезия. И така, здравейте на всички. Привет на всички. Здравейте на всички. Здравейте на всички. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. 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 На всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Всички, аз съм No Thanks. Здравейте на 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 всички зрители на YouTube и на Twitch. Здравейте на всички зрители на Twitch и на YouTube. Аз съм No Thanks. Здравейте на всички, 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 аз съм No Thanks. Здравейте на всички. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. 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 Датата е 21 август и днес е денят, в който направих 1000 сабскрайбера. Искам да благодаря изключително на всички вас, защото без вас това нещо нямаше да се случи. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. С мен е Мани. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. С мен е Мани. Здравейте, приятели, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. С мен е Мани. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. С мен е Мани. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. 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 И така, привет отново на всички. Привет на всички, привет и от мен. Опа, здравейте на всички. Привет отново на всички. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Опа, здравейте на всички. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. С мен е Мани. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks и съм тук с Stacky, Purple и Metix. Здравейте на всички, аз съм No Thanks и съм отново тук с Metix, Stacky и Purple. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. С мен е Addicted. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. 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 С мен е Мани. Здравейте на всички, аз съм No Thanks. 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 С мен е Мани. Какво става тук, бе?
Здравейте, приятели, аз съм NoThanks.